На това чачи ми не мога. Чата. Ало? Кой е телефона? Ало, Гошо, ти ли си? Слав, ти ли си, бе? Да, Гошо. Браво, сока ли? О, Канчо Корес. Какво правиш, как? Нищо, само кажи ми каква песен искаш да ти спее. Ама чакай, бе. Ти само ми, ти кажи само каква песен да ти спее. Само кажи каква песен да ти Ама спее. кажи ми каква песен искаш да ти спее. Добре, искам една стара песен да ми спееш. Ама колко стара искаш? Ами най-старата песен искам да ми спееш. Абе каква стара песен, бе? Ама ти само кажи коя песен искаш да ти спея. Ама каква искаш? Ай, Слав! Ало, прекъсвай. Затори аз те набера. Добре. 10 единици ми ще беше. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Да. Тука не за... О, Гошо, къде си? Ама тука са при Гошо. Кой Гошо? Гошо. Кой е то Гошо? Ама, стани ми не. Какво? Айде ходим на Иван Слав, бе. Къде го това? Ще ходим да пием уиски след това. Добре, айде. Айде. И много ма търсят с хората, много са ми известни. Голям телефон. Айде да вървим, Бука. Дай телефона на Ангелина, бе.